Здравейте, аз съм ProKiller BG и днес ще направим клип как се качват клипове в YouTube. За началото влизате в канала като мен и ще видите от дясно на горния край качване. И го натискате. Така, като ви излезе, това ще ви излезе. Натискате ето това. И ще ви излязат тук клиповете. Така. И така, ако си имате с някаква друга програмка, си влизате в програмката и ето го този клип, който в момента снимам, и